Общините Крушари и Тервел са разположени в североизточната част на България, в област Добрич. Населението на община Крушари е около 6000 души, а на община Тервел около 18000. Традиционно регионът се е считал за селско-стопански, като дълги години промишлеността не е развивана. Не е случайно и броят на регистрираните стопански субекти е в пъти по-нисък от средния за страната. Последствията от това са негативните социално-демографски процеси. Населението е застаряващо, малко са младите семейства, а бизнес-активността е концентрирана около земеделието. От месец април 2009 година община Крушари е бенефициент по схема за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по оперативна програма Регионално развитие. Схемата е подкрепа за междурегионално сътрудничество и обмен на най-добри практики. Съгласно условията на тази схема се подпомагат общини, в които традиционно туризма не е развит и за които до този момент не е оценен, не е изследван туристическия потенциал. Това беше и мотива на нашата община да се захване с един такъв проект, тъй като нещата, които могат да бъдат видени в Крушари, в община Тервел, която е партньорска община по проекта, са подценявани години наред. На нашите двете общини се е гледало като по-скоро на земеделска обработваема земя, на земеделски територии, а не толкова като възможност, където хората могат да разгледат исторически забележителности или просто да потърсят място за отдих. Този проект е един вид иновация за общата територия на общини Тервел и Крушари, тъй като по хронология той е първия, но далеч не последния съвместен проект, който двете общини реализират. Вярвам във възможностите на алтернативните форми на туризма, които могат да се разкрият на територията на общините Крушари и Тервел, тъй като си има и своите дадености. Дадености от страна на природата, тиха селска природа, така до един степен се доближава до Йовковата идилия, селска идилия на практика. Двете общини имат потенциал за развитие на различни типове алтернативен туризъм, като ловен, селски, културно-исторически и екотуризъм. Регионът има изключително чиста околна среда, незамърсени води, въздух и почва. През землището на двете общини Крушари и Тервел преминава суходолието на Суха река. Районът е едно от петте най-значими места в страната за гнездене на редки видове птици, защитени от ЮНЕСКО. В археологически план тук се намират останки от древни цивилизации, тъй като в древността каньонът е бил най-големият източник на прясна вода в тази част на Южна Добруджа. По бреговете на Суха река се намират едни от най-ранните скални манастири, открити не само в нашите земи, но и въобще на територията на Европа. Те са разположени в естествени пещери, част от които в последствие допълнително са обработвани. На километра от село Александрия, живописна местност, се намира единствено по рода си в цяла Североизточна България, двуобрено дървено светилище Мустафа Канаат, Свети Илия. Историческите проучвания сочат, че то е строено през 17-18 век. Непосредствено до текето се намира Аязмото, чиято вода според вярванията е целебна. Манастирът се е почитал и посещавал от ортодоксални мюсюлмани, християни, шиити, казълбаши и цигани. На това място се срещат старите ритуали, свързани с древните вярвания на хората и преклонението им пред силата на камъка, дърветата и водата, само че осмислени през призмата на народното християнство и народния ислям. Днес до лечебния извор се издига голям манастир, построен изцяло със средства на родолюбиви българи. Християните разказват, че наоколо, затрупан с много пръст, лежи голям камък, по който има отпечатъци от стъпки и копита. Поверието е, че те са оставени от пророк Свети Илия и неговото магаре. Ежегодно тук се събират мюсюлмани и християни и заедно се веселят настаналия вече традиционен фолклорен събор, който носи името на местността Текето. Тервелските гори винаги са били богати на дивеч, което определя като напълно закономерно създаването на държавно ловно стопанство през 1974 година. През 1976 стопанството е аклиматизиран муфлонът,
а през 1980-та се изгражда местността Кьостата на площ от 30 000 декара за интензивно ловно стопанство, предимно за видовете благороден елен, елен лопатар и муфлон. Организира се и международен ловен туризъм. През 1984 година се загражда местността Сювенлика за интензивно ловно стопанство на диво прасе, строят се фазанарии. Следствие на анализите, които бяха направени на двете общини и изследване европейския опит, беше изготвена една дългосрочна стратегия, която показва начините, формите и пътищата, които трябва да бъдат използвани за развитието на туризма в тия две общини. Традиционно мнението, че това е Равна Добруджа, че тук само са се Сеоре и се жени, но има места, където и хората от нашия регион, и хората от други области биха могли да дойдат, да опознаят и да намерят място за развлечение. Точно в рамките на този проект се получи така, че визията се оформи много по-добре по отношение на бъдещи туристически продукти. Местните власти не са единствените субекти в този процес. Получи се така, че местните власти в така колаборация, бих казала, с малкия бизнес, придобиха така една обща представа какво биха могли да направят като туристически продукт. Няколко къщи за гости вече посрещат туристите, които са привлечени от красотата на суходолието. За собствениците им това е начин за развиване на малък бизнес, но и възможност да представят своите традиции, история и култура на хора от цялата страна, както и на туристи от чужбина. Много и най-различни хора идват в Безмер и в нашата къща по-специално. Било то свързано с ловния туризъм, било с лова, с риболова, било хора, които дори за пръв път чуват за Добруджа и се удивяват от това, което виждат при нас. Аз много отдавна усещах нуждата от една такава къща в нашия район, защото виждах, че за всички други места се говори и се коментира, за нашия край това беше като една липса. С построяването на къщата и с потока от хора, които идват тук, установих наистина, че Добруджа има много забележителности. Има хора, които идват в Добруджа само за това, че виждат колкото си искат на широко и на дълго. Заповядайте по стар доброжански обичай на хляб, сол и червен пепер. Благодарим за нас е чест вашето гостуване. Гостите са винаги добре дошли в нашата къща и ние ги посрещаме с известния доброжански реченик. Това, което тук се вижда, е напълно автентично. Малко съм добавила някои неща по носиите, нали, които се обличат гостите, но в основната си част те са истински. Автентични, ползвани от моите родители, от техните родители, които са тук на снимката. Снимката е 92 годишна, тази снимка. Намирате се в къщата за гости Татарски хан, село Унугур. Къщата е създадена с цел развитие на семеен туризъм. Привлечени сме от изключителната красота на района. Къщата за гости е изградена като етнографски комплекс. Старали сме се при изграждането ѝ да запазим изключително автентичния вид на селска къща и в този комплекс сме запазили и
една малка татарска къща, такава каквато са я построили татарите, когато са пристигнали от Крим. Къщата е реконструирана, като сме се стремили да запазим автентичния вид на селска къща. Използвани са екологични материали, като керамиди, камък, дялан камък и дърво. И сме се старали да не използваме бетон в къщата, просто да запази автентичния си селски вид. Първо избягахме от Варна. Търсихме си всъщност не село, атрактивен район и тръгнахме обратно, намерихме района, потърсихме селото, намерихме селото и започнахме да търсим къща. Идеята в перспектива ни е да привличаме туристи тук, като им показваме природата в района. И другия акцент, който ние като българи много обичаме да седнем на масата, това са автентичните ястия и затова направихме тая пещ. Проектът целеше да се направи анализ на двете територии, на община Тервел и община Кошари, които са съседни и които представляват една обща територия. Този опит и този анализ на двете общини, който беше обследван и направен, беше съпоставен с развити региони от Европейския съюз по отношение на развитието на алтернативните форми на туризъм. За втори партньор по проекта беше избрана община Евкърпия, която в допреди 10-15 години имала много сходно с развитието на нашите двете общини. Освен на двата анализа и стратегиите, 30 човека от двете общини бяха обучени в партньорската ни община Евкърпия, като там на място хората успяха, освен теоретични познания, да видят как на практика гръцките партньори правят това нещо в действителност. И вървейки по този път, те разширяват бизнеса си. Много пъти се случва и така, че когато човек види нещо, което вече е готов продукт в друга страна или в друг регион, както се случи в рамките на нашия проект в случая с община в Гърция, то тогава коража да се свържи нещо става по-голям. В района се появяват и първите сериозни инвестиции в туризма. В близост до язовир Абрит се изгражда хотелски комплекс, който според Красимир Гожев, управител на фирмата инвеститор, ще привлича туристи основно с природните забележителности на района, както и с възможностите за водни разходки и риболов. Обектът се строи с цел туризъм. Основното е рибарство, лов, екотуризъм, екопътеки ще бъдат изградени на територията и наблюдаване на различни видови прилетни птици, които се наблюдават в района. За тази цел са обособени специални помещения на самия обект. Предстои една заключителна международна конференция, домакин на която ще е град Тервел. Идеята ни е там да представим, да поканим освен представителите на нашите двете общини Тервел и Кошари, задължително гръцкия партньор, да поканим представители на румънски общини, които са съседни и с които всъщност образуваме тези регионални общности и представители на други добрички общини, които традиционно пък се занимават с туризъм, биха могли да представят опита си в традиционните форми на туризъм, а ние да им представим алтернативата на развитието на туристическия бизнес в нашия край.